Харуки Мураками е японски писател, роден на 12 януари 1949 г. в Киото, Япония. Най-известен е с романите си, които често се характеризират с елементи на мистика, абсурд и поп-култура. Мураками е роден в семейство на буддийски свещеници, учи английска литература в университета Васеда в Токио. След дипломирането си работи като преводач и преподавател по английски език. Първият роман на Мураками «Чуй как пее вятъра» е публикуван през 1970 година. Книгата е наградена с наградата Гунзо за дебютен роман. Романите на Мураками са преведени на над 50 езика и са продадени в над 100 милиона екземпляра. Той е носител на множество награди, включително наградата Франц Кавка, наградата за най-добра американска книга и наградата книга на годината на Таймс. Мураками е един от най-успешните и популярни писатели в света. Неговите романи се отличават със сложния си сюжет, запомнящи се персонажи и лирически стил. Мураками е смятан за един от най-влиятелните писатели на своето поколение.